Исках да прочета един си от псалмите, който така. Кой е този човек, който желая живот и обича дългоденствие, здраве и добрини. Това е стиха. Така, но има, наистина, това е един много хубав стих като пожелание, но има и условия, които Бог поставя. И казва така, продължава. Кой е този човек, който желая живот и обича дългоденствие? Това е нормално, всеки човек обича живот, всеки иска да се дългоденствие. Но като каза, пази езикът си от зло и устните си от лъжеговорене, отклонявай се от зло и върши добро, търси мира и стреми се към него. Виждам така определени стъпки, които не се запътстват този живот, за който не се Словото Божие говори. И хубаво човек да запита наистина, всеки от нас се събужда и Бог му дава живот, събужда се, отваря очите и започва да наистина продължава ежедневието си. Обаче, ние като християни много пъти не се запитаме, живота откъде идва въобще? Не приема като дареност. Наистина това е дар от Бога, обаче така не, че живота има начало, има и край, и хубав във втория, който Бог не дал, да разбираме се как да го живеем, така че да бъде пълноценен. И някой каза, живота е мой, аз казвам, така ще живее. Това от тя стане така, но и от другата страна пък не е така, че това, което е твой, тогава не как ще свърши. Някой има един, който го дава, има един, който го взима. Мога така. Така че малко ще има тези неща. Но Словото Божие как да живеем на тази земя, така че не се дадем добри дни. И в Йов 12, Словото Божие каза така, в чиято ръка, ръката на Бога, е живота на всяка твар и на всичко живо. Ръката на Бога е всеки един човешки живот. Така че как става това? Да, в ръката на Бога е човек. И наистина това е, няма как да го разберем сега. Но всеки един човек, който живее на тази земя, него е в ръката на Господа. И наистина това е много важно. И защото там наистина, там е сигурно място. Но сигурно място за тези, които вярват на Бога. Тези, които вярват на Бога, и не жал, той ще прекъсне и после Словото Божие каза, има съд, има и вечен живот. Разбира се, много важно човек, който ще прави какъв избор ще вземе на тази земя. В Колосяни 3 казва така, защото умряхте и животът е скрит с Христа в Бога. Така става дума за християните, че животът на християна е скрит в ръката на Господа. Но като цяло, мога да кажа, че Словото Божие Бог ни говори какво трябва да бъде наше отношение към този свят, към този живот. Ще кажа защо, както много говорим тук, ще сега хората казват, я ще пи, но ще здравих това остава. Така е, това е философията на този свят. Всеки от нас е бил в този свят и всеки един разсъждава като хората в този свят. Обаче Исус каза в Йоанна, който обича живота си, ще го загубя. И който мрази живота си на този свят, ще го спечели, ще го запази вечен живот. Вече говори за живот от две естества. Живот от този свят и живот, който наистина за вечността. И наистина човек трябва да разбере, че няма как да я притежава и как да в този свят да има всичко, и греха и всичко това, което предлагам, също време да иска да има вечността. Няма право Словото Божие да каже, че никой не може да се гледа на дама Господаря и днес ще битне, други ще намрази. Само що се приближава Словото Божие, Матея 16:6, какво ще ползвам, ако спечелиш богатството на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш замяна на душата си? Слава да бъде на Господа. Сега, наистина искам да прочета малко Словото Божие, което говори за благоуспешен живот, живот, който наистина да върши Божията воля. Сега в Исус Навин, Словото Божие казва така. В Исус Навин, 1 глава, 8 стих казва така. Исус Навин 1:8. Тази книга, закона, да не се отдалечава от устатите, но да размешаваш върху нея ден и нощем, за да постъпаш внимателно според всичко, което е написано в нея, защото тогава ще имаш напредващ път си и тогава ще имаш добър успех. Значи, кое ясно казвам, тая книга трябва да се предпомняте, да четеш, да разсъждаваш върху нея и да живееш според това, което е написано, и тогава ще благоуспяваш, ще имаш наистина и добри резултати в този живот. Виждам, всичко е свързано с Бог и с Неговото Слово. Понякога хората решат на късмета. Казва, сега, ако имам късмет, ще стане това или това. Няма такова нещо. Или някой казва съдбата и вилата. Не, няма късмет, няма съдба. Ти избираш да бъдеш с Господа и да се живееш живота воля на Бога или просто оставаш в самотека в този свят. И тук Псалом казва така, Псалом 1. Блажен он е човек, който не ходи по съвета на честивите и в пътя на грешните не стои и събраните пресърдни седи, но се съждава закона на Господа. Виждаме, отново говорим за закона на Господа, за Божие Слово. И в Неговия закон се получава ден и нощ.
ще бъде като дърво посадено при пълни потоци, което дава плода си на времето и чисти листни повяха, и всичко ще върши, ще благоуспява. Сега защо е ден и нощ постоянно, защото не може само как ни пасемци или някаква така, когато има време. Ще кажа, защо вижте, има Бог. Бог не обича. Бог се да, че хората да бъдат спасени. Обаче има и дявол. Дявол иска хората да ги погубва. И наистина това е именно в който вървим. От тя стане Бог, да стане дявола. Докато Бог кани хората да спасят, дявол идва без да пита никого. И за това Словото Божие каза, край се идва да откранне закони да погуби, а Исус каза, аз да имате живота ти е загубен. Сега, представете за живота, много ми интересно, когато ще Стария Завет. Хората са живели, знаете ли колко години? 800-900 години. По-уникална работа. Господи, тези хора как са живели така толкова много? Да, така е било. Обаче, после настана причина, поради която годините намаляха. Ще видим коя е причината. И после още едно пак намаляха. И сега виждаме, че наистина хора, които понякога умират много млади. Но наистина това Словото може да го че защото е виновен греха и след грехопадението наистина. И Словото Божие, даже има и си, който притча казва така, не ставай прекалено лош, да не би да излиши планета годините. Така че живота, който живее човек, може да съкрати дните му, ако мога е така. Макар че Бог казва при не било 70-80 години. Но ако човек наистина няма благочестие в себе си, върви с главата напред, ако мога е така бунтарство, може да не си допълне така Словото Божие. Сега вижте, сега ще почнем, ако стигам. В Битие 5 глава, Словото Божие казва, че хора стигнат до 800 години живот. В Битие 6 глава отивам да отидем, обаче видим Бог, когато погледна, че хората, сърцата си вършиха само постоянно зло, намали живота на 120 години. И после виждаме псалмите пък. Псалом 90, тук казва, че Бог намали годината 70-80 години. Виждаме, Бог се намаля. Знаете ли коя е причината? Причината е греха. Представете си един човек, който живее 1000 години, как ще се опази той? Той ще има грех, толкова на грех ще няма спасение, няма търпене. Но колкото по-малко живее човек, едва не по-малко, ако мога така, по-малко грех трупа по себе си, макар че Бог умря с всички грехове. Но така е, че Бог казва така в Словото Божие, в Битие, 800 години, после той представя 120 години. Псалом 90 казва така, Псалом 90, дните на живота не са обикновено 70 години и където има сила 80 години. Но най-другите от тях са твърде хлеб, защото скоро прихождат и ние отпитаме. Колко в практика говори Словото Божие. Сега, но когато Бог дава живота, разбира се, Бог дава и наистина, Бог дава границите за всичко, тъй като Бог е вечен и Бог наистина уникален. В това отношение дава на всеки човек живот и здраве и дава му и време, което наистина да живее. Сега, и така знаем, че Бог е суверенен. Никой не може да каже, Бог, защо този толкова силен е колко. Въпрос е, в това време, което Бог ти е дал, прости се в него, радва се на живота и кажи, Господи, искам наистина да бъда с тебе. Тук Словото Божие казва така, човек е роден от жена и като времен, не с смущение. Те като дидим са определени и броят на месеци му от тебе и си поставя граници му, който не може да премине. Значи Бог е поставя граници. Всеки човешки живот има граници. И въпросът е какво правиш от тези граници. Не да умош, ама защото така живее, ама що живота ми той, по човешки му човек може наистина да ги даде аргументи защо. Но по-добре радуй се на живота, който Бог те дал и търси много причини, що е това или това. После кажи, Господи, времето като на тази земя, дай ми да го живея за Тебе и нека гълъб в небето да бъда при Тебе. И тук се казва така, виж Псалом, и се казва така, защото хиляди години са пред Тебе като чершене, който е преминал. Като точно сравнение. Хиляди години като един ден пред Господа. И после така, научи така да броим дните си, защото да предвидим мъдрост за ръце. Значи, сигурно да сме да кажем, Господи, научи ме така да живееш, наистина живота да бъде угоден пред Тебе. Да стремя наистина да бъда добър и най-вече да Твоята воля да живее според това, което си помислял за нас. В Матея 16:26 сами се казва Словото Божие. Не само, извинявайте, какво ще ползвам, ако спреш богатството на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще взема душата си? Това е много интересен въпрос. Представете си, ето, цял живот си работил, правил си много компромиси с много неща, да се устроиш, имаш всичко на неща и видим какво се върши назад, гледаш всичко, имаш очи, живота ти свършва. Ти кажеш, тък му направих къща, тък му направих това и накрая живота да свърши. Това е важно човек
да има правилни приоритети. В Словото Божие и се сказва така. Има време всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Така че ме се чуеш, наистина да си поставиш много големи планове, после кажи, Господи, нека бъде Твоята воля. Помни наистина, преминай през тази земя, да вземем Твоята воля и да живееш чрез нея. Много може да оставим всичко в ръката на Господа. А сега много пъти, ако може човек да промени, че пред Бога целият живот, целият свят на тази земя, целият живот е днес сега. Никой човек не може да знае Бога. Бог знае всеки човешки живот. Днес каза, аз имам промисли за вас. Имам пътища, моите пътища, като ще пътища. Така че ме салутаме, по-добре да се доверим на Господа всяко нещо. И той каза така, още едно предупреждение от лично от Господа. В Лука 12:15 каза така: внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото живота на човека не се състои в избират на имота му. Виж колко правилно кажа, защото понякога човек се вижда като понякога така като се време като хора, всеки опитва да каже кой е по-силно, кой е за гърба си, и това малко много дава самочувствие. Обаче пред Бога е важно по-силно. Важно е не кой си по-силно този свят, а къде той е в твоя живот. Дали си го правил, дали си го приел, дали наистина си казал, Господи, наистина аз съм Твой. Ще дам така една притча сега накратко. Двама приятели като малки излязаха заедно. И в един век, след 2 години, един е станал бизнесмен, а другия е просто християнин, си работил в фабриката. И не този, който е бил бизнесмен, те са много години. Да се бронина на кола, и зад в охрана, и зад нашия човек с въртруска. И почна да стоя някъде си, века, Иване, тук си, прегърнали са. И почна да се говорят кой правил. И този третия бизнесмен, качил приятел с колата и закал там в един хълм така. Виж като се станат, той каза, е мой. Той не каза, браво бе. Виж като езеро, той каза, е мой. Виж като там в езерото има един кораб, той е мой. И така очаквал приятеля му завиди. А така, какво ще кажеш, каза? Така, добре каза, а горе каза, имаш така нещо. И тогава той замисъл. На тази земя човек може да придобие много неща. Има хора, които умеят, има хора, които имат таланти. Дай Боже, нека всеки може и както се казва. Въпросът е, че човек трябва да запита там какво става. Те е по-важно това. Вижте сега, в Словото Божие, в Яна 20:10 как това е много силен стих. Който обича прекъсна много този живот, някакси това е неговият фокус, неговият център, защото пък като ще го загубиш, ще се разочарова. Но този, който е готов да загуби живота си, до вечността, ще го запази. Това е нещо много важно. Значи живот трябва да бъде, центърът трябва да бъде Христос. И това, което има небето. На тази земя, сега си псалмите така, ти си млад бях, остарях, не видях правен, не оставен. Нито потомството просто и теб. Не казвам, че трябва да живеем като скотове, но просто трябва да се доверим на Господа. Бог е този, който има силата да даде така необходимо, просто наистина да се доверим в неговите ръце. Това, което е важно, най-важното е спасението вечността, а той го направи на кръста на Голгота. И ако Бог ти даде вечен живот, то колко повече се погрижа нашето тяло, ако мога така, било физическото. Той каза така, аз съм възкресението и живота, който вярва в мен, а ако и да ще живее. Виждаме тук една надежда, че даже е довременен, както на хората, смъртта е тая последна спирка на този живот. Обаче тук дава едно така обещание, алтернатива, че ако и да умрем, ще живеем. Но каза така, и никой, който е жив, вярва в мен, няма да умре до века, вярваш това. Значи, тук Словото Божие е въпрос на вяра. Не вярваме това, което Бог обещава, вярваме, че наистина това ще бъде така. Има хора, които съмняват сега. Съмняват се, ама дали така ще стане, ама дали иначе. Сега много хора се обичат да някакси да нарежат мозайката, кое ще бъде, кога ще бъде грабването, кога ще бъде скръбляма скъп, кога ще бъде правилно. Дайте ми се тези неща. Бог знае кое как ще бъде, оттам се иска да вземе правилно решение. И важното е, че всеки един човек избира решение за себе си. Да живее в този свят и да живее за Христос. Няма седно положение, просто ще казва, защото при хора, които казват, да аз уважавам вярата, ама не искам чак толкова съживявам сега. Но то няма как. Или приемаш Христос и живееш с Него, или просто отвориш Христос и дяволата засипва. Това е самата истина. Някой заблуждава, че може така да живее полуничато. Няма как си не е как света, дойде как в рая. Няма как стане. Сега, вижте сега, в Притче 10:27 казва така. Притче 10:27. Страха от Господа придава дни. Значи, ако човек живее страх от Бога, голям страх, почитание към Бога, така придава дни. Значи, Бог може да му прибави още дни на земя. Обаче казва така, а годините на нечестивите се съкращават. Значи, Бог е този, който дава живота и Бог е суверен. Там, където има нужда, Бог ще може да още живота. Има Словото Божие
Има такъв момент, в който един човек, един цар беше болен, когато се молеше и после пред Господа, и тогава пророка се върне и каза: имаш още 15 дни живот, Бог ти каза. Така че Бог знае всичко ръката на Господа, но от нас искаме сега да опаем на Господа и да знаем, че всичко е в Неговата ръка и да кажем: Господи, нека бъде Твоята воля. Сега Псалом 55:23. 55:20 казва така: но ти, Боже, ще седиш гивен ров, мъже кръвопийци и измамници няма да достигнат и половината на годиници, но аз ще платя на тебе. Какво става? Ако може, аз лично време съм познал хора, които се занимаваха с много нечестни неща и повечето от тях май се отидаха. Имам време да говоря за мутрите, те занимаваха. Но знаете, защото се занимавах с много такива грешни неща, вършиха много неща нечестни. И Бог съкръщава дните. Още и сега в Еклесиаст 7:17. Така че от това се иска да оставим ръката на Господа, наистина да се доверим на Господа и Бог е този, който наистина ще даде необходимост. Каза така: не бъди прекалено зъл и не бъди безумен, защото умреш преди времето си. Значи, че сега Словото Божие каза, че Бог е дал на човека 70-80 години, но ако човек живее много така аморално, върши много за неща, Бог има презумпция да му съкрати единици. И нещо, което е важно, казваме, в този свят, това е за хората в този свят, но какво са хората за тези, които са в Христа? В Христа, ако мога така. Тези, които са в Христа, с тях има надежда. В Притчи 3 глава, 1-2 стих казва така: Сине мой, не забравяй поуката ми, а сърцето ти нека пази заповедите ми, защото дългоденствие, години от живот и мир ще ти прибавят те. Значи видим, че отново става слово, когато го приемем, когато го живеем, когато се доверяваме на Бога. Не се някакво ще има, това са само думи. Не, това е Божие слово. Бог е жив и те с това имат живот. И сам Господ каза: не само сляп човек, но всяко Божие слово. Така че, когато чувства слово Божие, когато го приемаш в себе си, опитай се да живееш. По този начин Бог дава дългоденствие, дава живот. Още Притчи 4 се казва така. Притчи 4:10. Чуй, сине мой, приеми словата ми и годините на животите ще умножат. Така за Бог обещава. Тъй, че ако човек не иска да живее по-добре, да има дългоденствие, добър живот, нека се за Словото Божие. В Притчи 9 глава 10-11 казва така: страхът от Господа е начало на мъдростта и познаването на светият е разум, защото чрез мен ще се умножат дните и ще се прибавят години на живот. В тези притчи много ясно говори, че когато човек наистина се опада на Господа, в ръката на Бога е да му даде дългоденствие и добър живот. Сега тук се казва: който желае да обича живота. И тук сега Петрол дава така няколко стъпки, които искам да могат да съждаем накратко. Това е пак стиха същия, който е много в псалмите, но е написано и в Новия Завет. Има неща, които са написани в Стария Завет и после препотвърдени в Новия Завет. И двата пасажа са почти еднакви. В 1 Петрова 3 глава, 1 Петрова 3 глава, 17 казва така: защото който желая да обича живота и да види добри дни, виждаме отново също условие, нека пази езика си от зло, устни си от лъжово говорене, нека се отклонява от зло и да върши добро, нека търси мир и да се стреми към него, защото очите на Господа са върху праведните и ушите му към техния език, тяхната молитва. Но истина на Господа е против ония, които вършат зло. Видим, че Бог съблюдава и едните и другите. Никой не е вън от Божия поглед. Сега, нека пази езика си от зло. Това е много човек, да наистина, не бях говорил върху нещо, че човек от езика ще се оправдае, от езика ще се осъди. Макар че спасението е чрез вяра, но реално не с езика си показваме кой живее в нас. Словото Божие каза: наистина този, който живее в вас вътре, това, което е пълното, това ще бъде в устатите. Така че ние показваме реално чрез това, което говорим, показваме кой живее в нас. Ако Бог живее в нас, ако следва в нас, наистина ще бъдем така, ще говорим внимателно, ще се пазим от бицови, там разни неща да вършим, защото понякога той свят, това е тяхно удоволствие. Бицови, отдъмка, клюки, обаче неща са пред Бога са грях. И така причика така: многото говорене, греха е неизбежен, на който се въздържа устните си е разумен.
Значи, ако човек много говори, той не примерно ще каже нещо, което не трябва да каже и после се вайка пред Господа. Ще каже, Боже, ще стана така. В притча 18:21 казва така. Притча 18:21. Смърт и живот има силата на езика. И онези, които го учат, ще дадат плодовете му. Значи, ако човек учи много приказва и се облича в тези неща, защото спряка може да се жава това, което е казал. Затова Словото Божие казва, пазите се устите от лъжливо говорене. А самия Петър, втора глава на Петро казва така. И тъй като отхвърлите всяка злоба, всяко лукавщина, лицемерие, завист и всяко отдумване. Значи, това неща, които не трябва да бъдат в нашия живот никога. Някой може да иска да говори много, да говори с други хора. После отбягвайте да общувате такива хора. По-добре на страна. Защото това е, къде кажа? Има една поговорка, когато ходиш кал срещу някого, може да не оцелиш, ама се изсапаш. Когато човек говори прекалено много за някой и друг се участва, се изсапаме тези неща. По-добре е да пазим себе си. Защото това е именно благочестието. Напротив, Словото Божие казва как да живеем в 1 Петрово 3:15 казва така. Но почти сърцата си Исус като Господ. Но почти сърцата си, като бъдете винаги готови да отговаряте, но скрото си да се въобще на всеки, който е пита за вашата надежда. Вместо да отдумаме този нози, по-добре е да използваме възможността, когато има възможност да говорим с хората. Днес да им кажем това, което ние вярваме. Каква е нашата надежда? Наистина, защото много често хората казват, наистина, ето света става по-лош, стават войни, стават много неща, които наистина хората се обесърчават. Но, да кажа, че ние в това време, което се наближава, има надежда и надежда е Христос. И Словото Божие казва така, обходи се като мъдри, обърнете се мъдро към мъжете, като изкупите благовремието. Това, което говорите, да бъде с благодат, подпаяно сол, за да знаете как трябва да се говори на всеки го. Сега винаги християна има чрез Божие Слово надежда. Винаги надежда може да е надежда за хората. Без значение през какво преминаваме. И Словото Божие казва, нека се отклонява зло и да върши добро. Значи, това е важно, ще кажа, защото искаме бяхме говорили върху делата. И ако каза, ако някой знае да върши добро и не го прави, грях е нему. Така че живота, който живеем днес вече, трябва да съответства на това, което вярваме. Значи има време, когато човек иде при Бога, приема Бога и започне да живее с вяра в Бога. И полека тези неща, които е вършил преди, те почват да остават да зададем план в живота му. И има време, когато те се започват така да прави на сметка какъв бил преди се, какъв е сега. И нормално е да има някаква разлика, ако човек не се тръгва. И той Яко казва така, никому не връщате зло за зло. Когато човек е светъл, обикновено, ако някой те прави нещо, ще каже нещо против тебе и да прави някакво мръсно, първата реакция е, аз знам как да му го върна. И живееш с тази мисъл, някой ден ще дойде време, когато аз ще се върна. Това, което си кажа, че при Бог няма връщане. Словото Божие каза, ако трябва, останете и неправдани. Но, когато някой те прави нещо, по-добре го съмни за него, остави пръката на Господа всичко. Бог знае как по-добре да му отговори. И така, промишавайте за това, което е добро през човеци. Ако е възможно, за колко зависи от вас, живейте в мир с човеци. Виждам отново за мира. Доколкото зависи от нас, нека да живеем хората с мир. Така, не си отмъщавайте възумени, но дайте място на Божия гняв, защото на мен преди възмездието. И после така, ако е гладен неприятелите, нахрани го. Ако е жена, напой го, защото това като правиш, ще натрупаш жена на главата му. Все да те пожелава злото, да те пожелава злото чрез доброто. Сега дома, ако някъде гори огън, няма как с огън да загорим, да потушим огъня. Напротив, трябва да бъдем хора, които са... Огъня може да бъде потопен не с огън, а с наистина с вода. Така че трябва да сложим Божието Слово наистина, да преодоляваме всеки такива трудности. И когато има конфликт, нека гледам на Словото Божие, какво казва. Вижте, Словото Божие казва, ако някой удари по едната буза, обърни на другата. Това не е толкова физически, колкото духовен план. Не трябва да съм чак толкова съживяваме, че ако някой казва нещо много. Тук се казва така, не се противни на всеки човек, но ако те през някой по дясната буза, обърни му и другата. Значи сега да му остави. Това е свят, всичко е толкова меморето, няма нужда да трупаме гняв и ярост и да връщаме други неща. И тук Словото така, нека стреми към мир, нека и стреми към него. Значи това е мир, съгласие, спокойствие, добро отношение. Мир е нещо важно да виждам. Защото никога в този свят човек не може да има този мир, който Бог му дава. Вижте, ако човек може да живее в мир и спокойствие, нямаше нужда да Христос ще казва, защо. Петя казва така, и тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога. Значи, това примирение без Христос нямаше как да стане. И след това семейство, когато се отиш в тази земя, той казва Словото Божие,
Моят мир ви давам, не как света ви дава. Не се слуша светове. Мир казва оставам нещо. Така че мирът е нещо важно. И така в Словото Божие, Евреи 26 държа с хора към в църквата, търсете мир с всички и унасяш теми, с които никой няма да види Господа. Значи виждам, че мира, успокойствията, спасението са важни неща. И после още има още нещо, които ще да прочета сега. Псалом 37:27 казва така: отклонявай се от зло и върши добро и ще имаш вечно жилище. Виждаме, че макар спасението е чрез вяра, но живота, който живеем, подсказва на къде потоеме. Значи няма как евентуално да кажеш, че съм християн и да кажеш пак поставите неща. Словото Божие казва, що ме звете Господи, Господи, а не върши това, което ти казвам. Наистина да има, да се промени живота. И така искам да кажа, Словото Божие казва, учи на Господа за правилните. Това значи, когато приемем Господа, той не е само в нас, но той е навсякъде. Той вижда всичко, което става около нас. И казва, учи на Господа за правилните в тези, които му се боят, и уния, които се надяват на Неговата милост. Значи нашето пане, нашата вяра, че не сме самите ние. Той след човек се опита сега, аз мога ти, опита да прави много неща, но само дума разбираш, че може да правиш някои неща, които Бог ти дал способно да ги вършиш. И пак ще от небето. Но пак си ограничен. Докато Словото Божие каже, че когато опавим на Господа, Бог знае кое е най-добро. Но това, което е Божие Слово, така да искам да се завършим, в притчи казва така, нещо, което трябва да пази човек със себе си. Има неща, които Бог е направил, но има неща, които Бог иска от нас. Като... И тук ясно казва така, виж сега. В притчи 4 глава, 20 си казва така: повече всичко душо пазиш, пази сърцето си. Защото от него се изборите на живота. Мани от себе си лъжливи уста, отречи от себе си коварен език, очите не гледат право напред, къде паче нека бъдат насочени направо пред тебе, обмисли внимателно пътеката си, на узете си, изчисти пътища, нека бъдат сигурни, не се отбива не лесно, не лево, отклина ногата си от зло. Наистина на колко места Словото Божие казва как трябва да живеем наистина. Наистина, ако човек иска да живеем дългоденствие, добър живот, трябва да се покорява на Божието Слово и да се довери с Бога. Противно, че много често ще търпим неуспехи, ще чуем, ама ние сме християни, искам това да направя, пък не се получава. Ама ти помоли се, дали е Божията воля. Много пъти християни точно оттам отпадат, че трябва да правят нещо, но нито се моли, нито нещо, прека, че има от Бога откровение, ама той го прави. Мисли, едва не Бог ще зад него. Бог никога не върви зад човека. Бог каза да си първи него царство. Така че нека Бог да види първа с живота ни и много важно е сега да опавим на Господа. И знаем, че в ръката на Бога е всичко и живота ни, и здравето ни. Нека с Бог така всеки ден стъпка по стъпка да видим пътя на Господа да се доверяваме на него. Нека Бог да благослови. Слава.